Дай ми Ламборгинито. Джобните му пари са 20-30 хиляди лева. Минимум! Здрасти, видях, че танцувате преди малко. Може да ми покажете любимото ви танцово движение? Кой иска? Айде! Добре, какъв празник празнуваш? Трифон Зарезан. Добре, а Свети Валентин, виж колко момичета има, бе? Много момичета, за това ги заграждам. Ама, чакай, значи все пак искаш да изпразнуваш Свети Валентин. Разбира се, как? А получава ли се? Как? Аз съм играч, бе, как да се получава? Чакай да ги питам. Момчето играч ли е? Не знам. Той каза, че му се получава. Преди една минута се запознахме, не знам. Добре, значи дължа му 50 хиляди лева. Дай ми Ламборгинито. Ни Елена има имение. Да, бе. Джобните му пари са 20-30 хиляди лева. Той сега викна лимузината. Минимум!